Добър ден и добре дошли в нашия YouTube канал. Днес сме в град Сопот и отиваме в къщата на Иван Вазов. Останете с нас. Вече сме пред самата къща. След малко ще влезнем вътре в къщата и ще ви я покажем и отвътре. Въпросът е дали има лепило в самата марка. Това са на Вазов. Да. Това майката на Христа на Иван Вазов. Да. Имам билет. Аз имам билет. Искате хора за истина. Аз първи момент мислех, че Мариана се стана на бара. Какво? Ами, не вижте, чичковци къде са? Я вижте, чичковци. Няма. То се държи. Явиш има с метал. Както държиш химикалката. Държиш химикалката, пишеш мастил и както пишеш с химикалката, така са писали с пера. Много е меко. Защото не е имало... Виж газови лампи. Я бе да видиш какво се Да, ютията. миналото. И ние имахме такава ютия на село. Или ще пише ли тук, бе? Река, река, казва, че видях. Тук има диванче. Да, тук може да се пи всеки ден. Виж, тук са яли. Да, това е там. Да? Да, има и йогурт. Там. Той не е истински. Абе, струва си малко. Това е стан, гергана на него се тече. Е, такива черги правят на този стан. Виж, едно време не са имали дивани. Като сега. Абе, много си има тук. Тук има едно легло. Како? Това са били диваните. А тази дивани какво правят тук? Нали се разбрахме нещо малко? Там на чешмичката. А? Къде има честа? Море! Пепи, ако още ни път кажеш бе... Там до чешмата има. Как ти правиш? О, хит! Така! Как виж тук?
отворила, те единствено къщата, защото не може да хванеш. О, даже има още. Това е била спалнята. О, я? О, ес, да. 1874. Тук са ядли. Ето ги книгите. Да. Кои книги е написал, знаеш ли? Аз съм българче, Потикото, Чичовци, Немили, Недраги. И не под игото, а под игото. Моята първа книга за Иван Вазов, Да. моята първа книга за българските писатели, моята първа книга за Васил Левски, Христо Ботев и Иван Вазов. Браво. Хайде да излизаме. Хареса ли ти тук? Да, исках магнитче. Добре, ще вземи магнит. Може ли от къщата на Васил Левски? И оттам ще вземем. О, там къде? Дърганец ще се бъде. Да. Мариана, сладолет.